Вижте сега, това тук е Митко. Палим огън. Ние вече го запалихме. Да, отдавна. Стига бе! Добре. Котва? Памук. Или вълна? Мушкер. Виж някой да ни идва. Няма бе. Трябва да бягаме. Какво ще правиш? Как ще остане? Еми искам и аз да такова. Всякаква поставка да направим, кажем. Де да знам, киломината. Ей така, като седи Евгений, ще снимаш ли? Ай, снимай. Ама точно огъня ми. Влезни вътре. Ти ще идваш ли към мен? Аз ще гледам да идва някой. Добре! Моя тропа! Кога снимаш мене, бе? Те ти скачай. Абе, не ме снимай мене, бе, ей, пак. Снимай Митко там, където е. Гледай го сега, какво снима. Ей, тук не можеш ли да седиш и да снимаш? Аз искам горе да стана ми. Няма горе, снимай сега. Абе да вземем поставката. Тя се сега вземе поставката. И ми върга, вземи. Къде? Снимаш ли? Ще вървим кога? Ко лъжиш, бе? Не, бе. Митко, то лъжи, бе. Евгений, стига. Сега заради тебе нищо не можаваме да направим.